Не, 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 не
Не запоминай. Завершай! Бали! Двойно. Краката е фалина на Ники! Краката на Ники! Соня, не, Тони! Ево то, како ти е като пеперо! Стига! Ей! Ей, Ля! Нищо не правите! Глупо стоят търкалета само!
Обратно, Терзо, отваляй, Терзо, трибал към Терзо, е! Трибал! Браво! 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 Гугу! Е, това има някаква мисъл. Другото е грешко. Не ти! Браво! Чопай, Гугъл се върне! Гугъл, срещай! Гугъл! Тони навътре към Коко! Топка гледаме! Топка! Пак! Спас! Спас, момче! За какво сте? Браво! Лео, ти е, Лео! Кой е навътре? Добре, Ники! Ама рядко! Начо! Ти само от рукия, как ще го учиш? Като учелник някой. Да, да е! Запазира, бързай, бе! Раз, стига, бе! Бързай, мачо, мути! Мути! Айде, да, да си на един един! Айде, Тони, айде, Тони! Топо, бе! Тялото, тялото! Тя, пазия, пазия! Тони! Кой е Тони? Запознахме се! Трибал! Трибал Илья! Бутай на Илья веднага! Рака, къде си? Браво! Браво! Браво!